Кукуригу ТВ. Ясен и усмихнатата тиква. В едно малко и спокойно селце есента пристигна с мирис на печени ябълки и шумолене на жълти листа. Денят се скъсяваше, а прозорците светеха като топли звезди. В края на улицата живееше момче на име Ясен. Той обичаше две неща – да помага на съседите и да измисля как да прогонва страховете с усмивка. Една сутрин Ясен излезе в градината и забеляза мъничка, почти кръгла тиква, сгушена между листата. Вдигна я внимателно и се усмихна. „Точно от теб имах нужда“, прошепна той. „Ще те превърна в светлина за смелост“. Ясен замесе тиквата в кухнята. Вместо да използва голям нож, както правят възрастните, той извика мама. Тя безопасно изряза капачето, а Ясен със собствените си ръце нарисува весело лице, две добри очички и широка усмивка. С лъжичката внимателно изчисти семките, по-късно щеше да ги засади. „Как ще се казва тази тиква?“ попита мама. „Луми, от светлина“. Ясен чу сякаш тихо хоп, като че ли Луми намигна. Той излезе на пътеката и извика: „Кой иска да се разходим с усмихната светлина?“ Първа се показа Неда. „Ще дойда, но нощем ми е малко странно“, призна тя. „Странно е нормално“, каза Ясен. „Ще вървим бавно“. Към тях се присъедини котаракът Мърко, оранжев, леко пухкав, с любопитни очи. Скоро дойдоха и още деца. Шествието тръгна. Листата шумоляха под обувките, а Луми рисуваше светли петънца по земята. Когато стигнаха малкия дървен мост над поточето, водата отрази усмивката на тиквата като две луни. „Вижте!“ прошепна Неда. „Усмивката се увеличава във водата“. „Светлината обича да се споделя“, отвърна Ясен. По-нататък край стария дъб се чу леко. Всички се спряха. Мърко наостри уши. Ясен повдигна Луми и огледа внимателно. На клончето се беше сгушила малка совичка. „Добър вечер, совичке“, каза Ясен тихо. „Извинявай, че минаваме“. Совичката мигна и отговори със съвсем меко. Сякаш и тя се усмихваше. Децата се разсмяха. Страхът се беше разтопил като ледче в чай. На площада пред училището минаваха хора, връщащи се от работа. Един татко носеше пълна кошница с ябълки, а едно момче вървеше до него с леко наведен поглед. „Здравей“, каза Ясен. „Искаш ли да видиш как Луми прави тъмното по-меко?“ Момчето, казваше се Симо, погледна светещата тиква. „Малко се притеснявам от сенките на гаража ни“, призна той. „Нека минем оттам“, предложи Ясен. „Ще кажем здрасти на сенките и ще видиш, че не могат да ни оплашат“. При гаража ъгълът беше тъмен като набръчкана завеса. Ясен постави Луми на земята и сенките изчезнаха. „Здравейте, сенки!“ Ама те са изчезнали. Луми наистина ги заслепи“, каза Симо. Беше щастлив, че се изправи срещу страховете си и ги надви с приятели. А Мърко се протегна и каза: „По-лесно е, когато сме заедно“, усмихна се момчето. „Благодаря ви, приятели“. В парка лампите бяха като островчета светлина. На пейка свираше Чичо Косио с малка хармоника. Лека мелодия като дъх. В средата на полянката имаше нисък пън. Ясен постави Луми върху него. Светлината се разля кръгло и лицата на всички станаха топли. „Кой иска да каже как става по-смел?“ попита той. „Аз!“ обади се Неда. „Когато някой държи ръката ми“. „Аз“, каза Симо, „когато поискам помощ“. „Аз“, рече по-голямо момиче, „когато си дишам бавно и броя до 3“. Допълни Мърко, а всички се засмяха. Пристъпи баба Рада, загърната с шал. „Оставете Луми на кръстовището до овчарската пътека“, каза. „Там вечер е по-тъмно. Ще помага“. Тръгнаха натам. Храстите миришеха на влажна трева. По камъните имаше мъх. Тук-там проблясваха светулки. „Тук е“, каза Ясен.
Да подготвим мястото. Ясем и Симо спуснаха тиквата в поставката. Штрак стоеше стабилно. Луми светна малко по-ярко, сякаш се зарадва на новото си място. Децата и родителите се порадваха. Две маничета подскачаха в кръгче. Совичката прелетя и кацна на табелата, издаде меко. Хората, които минаваха, тихо казваха: "Благодаря, Луми." Някой помаха, друг сложи ръчичка на сърцето. Лицето на тиквата се усмихваше спокойно. Ясен се прибра. Мама остави още една малка лампичка до вратата, за всеки случай. Сънят го настигна бързо. Ясен сънува как по стените плуват пеперуди от светлина, а Луми им маха. Нощта беше тиха. От тогава всяка есен в селцето се правеха усмихнати тикви фенери. Децата ги украсяваха с листа и клонки, с рисунки от тебешир около тях, звездички, луни, добри думи. А ако някой се страхуваше, другите му казваха: "Нормално е да се страхуваш, да вървим заедно. И имаме Луми." И дори когато зимата покри полянката със сняг и тиквите си отидоха, хората помнеха какво ги е събрало. Една малка усмивка, която светеше достатъчно, за да бъдем заедно. Помнете, деца, когато сме единни и си помагаме, страхът си отива. Вечер идва тъмнина, ясен носи светлина. Луми, ела при нас сега, вървим ръка за ръка. Луми свети, няма страх, с нас е светло и е смях. Луми свети, няма страх, с нас е светло и е смях. Моста шепне тиха вода, в отражението звезда. Мърко мърка, няма страх, крачим бавно, тих е смях. Луми свети, няма страх, с нас е светло и е смях. Луми свети, няма страх, с нас е светло и е смях. На кръстовище в нощта Луми пази светлинка. Лека нощ до утринта, пътят води у дома. Луми свети, няма страх, с нас е светло и е смях. Ще се видим отново в следващата приказка от Кукуригу ТВ.